И здравейте хора, сега сме в Приморско на ресторант Перла. На ресторант Перла с Сашо и Бени и най-добрата сервитьорка. Която Жоро каза, че е била управителка. И управателка. Сега казах така. От това, че... Аз си поръчах пилешка супа и лимонада с горски плодове, а Сашко си поръча също пилешка супа с лимонада от боровинки. Да. Така. Бени си поръча свежа салатка с мариновани скариди и пармезан, рибена чорба и една количка. Сега Сашо ще пробва неговата лимонада от боровинка. Колко оценяваш от 1 до 10? 10 от 10. И сега е време на мой ред да си пробвам лимонадата с горски плод. Оценявам ли от 1 до 10? 10. Направо как? Найс. И сега Бени ще си пробва количката. Чудесна. От 1 до 10 колко й дава? 10 естествено. И сега е рибаната чорба. Ау, изглежда перфектно. Божествено. И салатката. Салатката. Тя е покрита с пармезан и скарички. Домачето тук как е? Чудесно. Чудесно. Има и рукола. Пак ви напомняме, че сме в ресторант Перла. И Сашко ще си пробва неговата пилешка супа. Как е? Колко оценяваш от 1 до 10? 8 от 10. И сега Камбата ще пробва неговата супа. И как е? Уникално. Оценяваме на 9 от 10, защото е супа. Добре. И това беше всичко за нашия обяд. От мен, Камен, от Сашо и от Бени и от Елица. И до по-късно, хора. Препоръчваме ви, като ходите на Приморско, на плаж Перла, да го посетите. Готвят много хубаво, хората са много дружелюбни и не е много скъпо. Чао! И обслужват много бързо. Яденето, това, което ви показахме, ни дойде около за 10 минути. Айде! Пич!